Според някои европейски изследвания, около половината от затворниците в Европейския съюз имат история на употребата на наркотици. В България зависимите в затворите са около 2000 човека, което е около 20% от всички затворници, и тази тенденция е към повишаване в последните години. Хората, употребяващи нелегални наркотици, често извършват дребни престъпления с цел да набавят пари за веществото. Обществото има очакване, че затворът ще свърши работа, ще накаже и ще поправи нежеланото поведение. Но зависимостта е болест. Когато не е адекватно лекувана, тя продължава да бъде предпоставка за криминално поведение и така нивото на рецидивизъм при тези хора остава високо, независимо от наказанието. Това е съпроводено от съответните обществени разходи, проистичащи от криминалната дейност на тези лица, работата на правоприлагащите органи и издръжката в затвор. Възможно ли е цикълът наркотици престъпления да бъде прекъснат, ако тези хора имаха шанс да получат лечение вместо затвор? Значи, ако трябва да анализираме тенденцията, която се очертава през последните години по отношение на лишените от свобода, които постъпват в затвора с зависимост, този процент, този дял на лишени от свобода с такива присъди е много голям в затвора. Официалната статистика на Главна дирекция изпълнение на наказанията показва, че примерно за 2012 година броят на употребяващите в сегашно време, ако трябва да говорим, психоактивни вещества са около 1000 човека. Това означава, че проблема се признава от Главната дирекция и че тези лишени от свобода по някакъв начин, дори бидейки в затвора, продължават да употребяват един или друг вид наркотик. Издръжката на един лишен от свобода нека да уточня, че няма официални данни колко струва точно един лишен от свобода на държавата, но така най-общо казано сумата е от порядъка на 700 до 1000 лева на месец. Това, че в момента това е един от основните отговори спрямо хората с зависимости, показва, че нашето общество ги вижда тези хора, или поне политическата класа на нашето общество вижда тези хора като хора, които са криминално проявени при всичко. И по някое време вече много ти тежи цялата тази история с наркотиците и с проблемите. И вече нямаше на къде имах нужда от помощ. Нашата система понякога, ефективната присъда е в момент, когато човек вече се опитва да се вземе в ръце, и тогава това води до тежко сътресение. Тоест пациентът, който вече се лекува, който е спял да дуса по няколко от години, изведнъж влиза в действие една ефективна присъда, която е преди 1, 2, 3, 5, 6, 10 години. Нещо, което се е случило, окей, човек трябва да си изтърпи наказанието, после в този момент много често срива всичко, което се случва, или поне го поставя под много сериозен въпрос, защото няма такова добро преливане между лечебните програми извън затвора, това, което става в затвора, и затова и при излизането трябва да е ясно, че тези процеси, особено на излизане от затвора, са много рискови за живота и за здравето на хората, които са с зависимост. Нещата стоят по много неприятен начин. Защото малко или много ти си бил на лечение и изведнъж си там между хора, които друсат и между наркотиците. Това са престъпления, които се извършват най-често за набавяне на необходима доза наркотик, и то най-често това са много дребни престъпления. За съжаление, много често в съда попадат дела, които са обвиняеми наркозависими. Тези дела са най-вече свързани с кражби, които те са извършили. Това са почти 90% от делата са такива. Много често имаме дела с хора с богато съдебно минало, които са осъждани главно за престъпления против собствеността, и за които се установява на конкретното дело, че са зависими, например от хероин. В свидетелството му за съдимост е пълно с такива деяния: влязъл в мазе, откраднал буркани, стари железа или направил опит
и е съден около 3-4 пъти, примерно, за някакви такива престъпления, които не са с чак толкова висока обществена опасност. И тогава лично на мен ми става ясно, че причината за да ги извършват тия деяния не е, че той иска да забогатее или да промени социалния си статус, или защото няма работа, а единствено ги извършва, за да може да се здобие с хероин или с други наркотични вещества. Той от затвора не излиза поправен, не е превъзпитан, не е излекуван. Наказанието, което се налага, не включва и лечение. Значи нямаме кумулативност на тази мярка, превентивна, свързана с насочване към специализирано психиатрично лечение или принудително лечение. И най-често имаме само лишаване от свобода, което по своя характер има изолационен характер. Целта на наказанието е извършителят да бъде изолиран от обществото, а не той да бъде, каквато е функцията на наказанието, да бъде поправен и превъзпитан. Много често ми се също случва, когато едно лице е осъждано веднъж, два пъти, три пъти на лишаване от свобода, което е наркозависимо, изтърпява си последното наказание, неговите познати правят всичко възможно, го изпращат в комуна в чужбина да се излекува от тази зависимост. Впоследствие обаче му излизат нови стари престъпления, по-точно стари престъпления, в които те първо трябва да бъде осъждан и отново трябва да влезе в затвора. Действително много по-разумно би било да нашата наказателно-правна система да се насочи към друг вид услуги, в случаи, в които, разбира се, това е възможно. И вместо наказание за една част от престъпленията, особено тези от тях извършени в влияние на наркотични вещества, да се предвидят и съответните много по-въздействащи и много по-смислени мерки, които да са свързани с лечение от зависимостите. Ефективното добро лечение, което се прилага, може да доведе в нещо сорта на 80% минимум намаляване на криминалността, поради това, че хората ще престанат основно да търсят да продават наркотици или да извършват кражби и други неща, измами, за да се набавят наркотици. Да се трябва ясно на обществото, че винаги има 1%, включително от нашите пациенти, които са криминално проявени по принцип и те ще останат такива, просто това е едно малцинство. Много повечето хора ще се върнат към нормален живот и ще престанат да бъдат криминално проявени. Според мен винаги може да се мисли за алтернатива на наказанието лишаване от свобода, особено когато извършителите са зависими от наркотичните вещества, особено когато извършват за първи път дадено престъпление, като тук следва ясно да се прецени за кои престъпления може да се налага такова задължително или принудително лечение. Аз заварих моя система, където хората с зависимости бяха принудително лекуване. Моето впечатление е, че това няма никаква ефективност. Разбира се, трябва да се прави разлика между видовете принуда. Когато имам предвид под принудително лечение, имам предвид, че човек против волята си бива наказан с лечение. Това е доказано, че не работи. Ние сме го изживяли, даже много травматично и за хората, и за те, които лекуват, и за те, които са лекувани. Има една друга форма на, да го наречем, неравностоен избор, където човек е представен, който е зависим и извършил някакво престъпление, представен пред тази алтернатива да избере затвора и наказанието или да приеме лечението като алтернатива. Разбира се, това не е съвсем свободен избор, тъй като разликата между лечение и затвор е съществена, но все пак човек сам избира. Това вече е показано, че работи и не е по-малко ефективно, така начиното лечение, където хората сами са мотивирани. Но човек трябва да вземе сам решение. Даже когато е неравностойно, ти трябва да знаеш, че сам си го взел и че носиш отговорността за него и че това е твоето решение. Даже ако си приел тази елементарна логика, че по-добре да не си в затвора. По избор. Защото
Има някои хора, които така им харесва да живеят с престъпления и с наркотици. Няма го това виждане, което беше започнало да се оформя в началото на 21 век, че всъщност става по за една интегративна политика и това, което вършат лечебните програми, ако го вършат добре и го вършат в синхрон с другите системата на правораздаването и на контролните органи, всъщност има полза и за самото правосъдие и контролни органи. Аз мисля, че в основата на поведението спрямо зависимите хора трябва да бъде, че те имат същите права. Така че както човек, който има психиатрично заболяване, друг вид психиатрично заболяване би трябвало да бъде лекуван, вместо да бъде затворен, как човек с други заболявания може да ползва, така и човек с зависимост, това е човек с заболяване. Нито повече, нито по-малко. Тук не става въпрос да извадим от отговорност или да уневиним хора, които се извършват престъпление. Става въпрос за една много добре нещо, което е правено по света, който има ефективност прямо болестта, има ефективност от гледна точка на социалната справедливост и намаляване на криминалността и намаляване на тежестта в обществото. Нашите зависими хора са още млади, хора, които може да работят. Ние сме общество, което има нужда от точно такива хора. Така че най-ефективна система всъщност ще облегчи реално и облегчава по света работата на полицията и на правосъдието. Изважда ги тези хора, които иначе заплачват тази система, в момента я заплачват с безбройни малки дела. Заедно с това да създава възможност тези хора да не прогресират в създаването на такава криминално зависима популация, която е много трудна, вече за овладяване, и да тези хора се върнат да си плащат данъци, да имат деца, да водят един социално приемлив и пълноценен живот.